Сложили сте си импланти и си мислите, че те са вечни и вече няма нужда да се притеснявате за зъбите си. Всъщност е точно обратното. Около имплантите меките тъкани са по-различни спрямо тези около оставащите зъби в устата ви. Всяко натрупване на плака около основата на имплантите може да бъде причина за последваща инфекция, а по-нататък и загуба на импланта. В Dental Care Center почистването на импланти е специфичен процес. Не използваме нищо, което може да надраска повърхността на метала или керамиката. Работим с изключително меки накрайници, които премахват бактериите без да нарушават гладкостта на материала. Важно е каква паста за зъби използвате в къщи. Не трябва да е абразивна, както да няма и агресивни съставки, които биха дразнили меките тъкани. Не е нужно да се лутате в хилядите видове имплантни системи на пазара. Най-добрият имплант е този, който тялото ви вече е приело и който поддържате чист. Отнема по-малко от час, за да проверим състоянието им и да почистим зоните, които четките в къщи често пропускат. Просто елате да премахнем причинителя на евентуални възпаления, за да сте спокойни, че инвестицията в имплантите ви е защитена за години напред.